Добър ден, уважаеми зрители! Стана 12.30, започва Арена Спорт. Днес сме ви подготвили страшно интересни теми, въпреки че съм сам. Илия ще се присъедини към мен следващата седмица. Вижте какво ще ви покажем в следващия час. Разбира се, започваме с това, което трябва да се случи в формата на българското първенство, подходящ ли е или не, но за това след малко, защото виждате едни штанги, вдигане на тежести. След фурора на европейското първенство в Москва говорят златните медалисти Надежда Менгуен, Стилян Гроздев, Ангел Русев. Очаквайте и специалното интервю с Карлос Насар. След това продължаваме с Атанас Караиванов, ето го на вашите екрани. Това е генералният секретар на професионалната футболна лига. Той ще ни каже дали формата в първенството е подходящ, както е към момента, или трябва да се смени. Накрая завършваме с Антан Иванов. Ще го включим на живо в предаването, за да ни разкаже как върви подготовката за олимпийските му игри, след като подобри в края на март един рекорд на Майкъл Фелпс. Всички тези теми, разбира се, може да коментирате в нашата Facebook страница. Задавайте въпроси, ние ще търсим най-подходящите отговори, така че давайте смело, вие сте на ход. Започваме, разбира се, уважаеми зрители, с това, което направиха штангистите ни на Европейското първенство в Москва, защото завоюваните от тях 19 медала наистина са впечатляващи, най-доброто ни представено от 17 години насам. За да си говорим за всичко това, което направиха те, ще включим Надежда Менгуен. Тя взе златен медал при жените. Стилян Гроздев и Ангел Русев пък спечелиха златото при мъжете. Сега с тях трябва да е Бюлент Мюмюнов, който ще ги разпита подробно. В Русе. Андрей Кючуков първо в Русе. После имаме червен бряг с Карлос Насар. Затова може би се обърках. Но първо ще включим Андрей Кючуков от Русе, за да коментира той това, което направиха те. Андрей, надявам се, чуваме. Много интересно ще бъде. Искам да ги прегърна всички тези герои, но сега ти давам думата, защото наистина много се развълнувах. Така е, те буквално са герои. През последната седмица тук не спира да се говори за тях с право, защото те донесоха медалите с най-благороден метал за България. Първа така Надежда даде това на пръв поглед крехко момиче Надежда, която в категория до 45 кг само в едното движение вдигна при трите си опита общо над 200 кг. Как може да оцениш твоето представяне на първенството в Москва? Мисля, че си представих добре спрямо подготовката ми. От доста време не бях взимала медал на международно състезание и аз съм доволна от него. Доста време всъщност нямаше състезание заради епидемичната обстановка. Как през последната година проведе подготовка, която да, така да те поддържа постоянно на високо ниво, за да покажеш в крайна сметка в Москва този резултат? Ами миналата година не сме спирали да тренираме, бяхме в лагер през цялата година и така. Добре. След това и Ангел Русев, който има зад гърба си доста медали, включително при юноши и младежи, ако трябва да ги окичи всичките, врата му трудно ще издържи. То обаче при мъжете в Москва на Европейското първенство безапелационно победи в категория до 55 кг. Как ти оценяваш твоето представяне там? Оценявам се представянето доста добре, защото бях подготвен за това състезание. Разкажи повече за подготовката ти, как успя и ти да поддържаш тази подготовка толкова време да си в върхова форма? Ами с нова тренировка, постоянство и тренерите, които бяха до нас, ни помагаха психически и физически. Как точно ти помагаха те? Какви съвети ти даваха? Ами да бъдем по-упорити, че всичко ще отмине и пак ще бъдем на международния подиум. Стилян Гроздев пък в първото движение нямаше проблеми, но след това започна доста така колебливо. Намери сили да вдигне себе си, да вдигне и штангата и да спечели златото. Това беше благодарение в кавички на това, че се наложи да смъкваш килограми в последния момент. Какво точно се случи? Ами да, налагаш се да сваля доста килограми, понеже смених пак категорията, върнах със старта си категория. Вие сте доста млади. Кажете повече за началото си в штангите.
Началото беше 2010 година, когато влязах в залата. Началото, понеже бях доста малък, не мога да дигам на по-големи тежести, просто се напърчка се почва при нас и така се развива нещата. Как ти влезе за първи път в тази зала, която така изкова златото след това? Ами един мой приятел ме доведе в тази зала, мисля, че беше 2012 година и с нова тренировка достигна до златото. А какво привлече пък едно момиче в вдигането на тежести? Ами аз също дойдох с едни мои приятели тук. Гледах няколко дни, след това реших да опитам. Тренирах около 2 месеца, имахме републиканско и там станах втора и така реших да продължа. С 2 месеца тренировки? Да, защото при момичетата в България е най-дея по-лесно. Добре, споменаха и двамата младежи и момичето, че една голяма заслуга за успеха им има и треньора. Господин Радостин Атанасов е тук до мен. Господин Атанасов, вие бяхте до тях в Москва. Как така изживявахте всяко едно излизане на подиума? Ами изживяването е малко стресова ситуация, защото те даже колеги са, нали, базика ми са, че, нали, започваме, нали, като излизат на самия подиум състезателите, малко сме тренират като неадекватни. Нали, всеки подскача, бяга насам, натам, търси нещо. Иначе като емоция, голяма емоцията. Не може да се опише. Не може да се опише. Давахте ли им някакви специални съвети тук преди излизането на подиума? Ами да, за всеки си индивидуално. Ние си ги познаваме състезателите. Нали, да, от какво съм нуждал, от какъв съвет. Дори технически, нали, по-правилно да се изпълни упражнението. Знаем их си на кой какво му липсва и наставленията са така. А как от ваша страна изглежда подготовката през последната година, която, както казахме, доста трудна за всички видове спорт беше? Ами подготовката беше продължителна и много тежка, защото нямахме състезания. Постоянно бяхме по лагери, ние бяхме като едно голямо семейство. И самите търсехме начин да продължим да мотивираме състезателите, защото те са млади, по-експлозивни, такива. Някой може по-бързо да загубят интерес, нали, като няма състезания. И ние с другите тренери в националния отбор търсехме начин и успяхме до някъде. Щом се представихме, нали, като цял в националния отбор много добре, с толкова 19 медала, мисля, че всички. Да, така е. И благодаря за сега. Прекъсваме за кратко разговора ни. Ще продължим след малко към студиото. Добре, Андрей, благодаря ти. 19 са медалите, точно така. Наистина прекрасно представяне. Точно поради тази причина оставаме на вълна вдигане на тежести, за да включим сега едно момче, което само на 16 години направи дебют при мъжете, спечели сребърен медал и подобри европейския рекорд в изтласкването. Веднага беше сравнен с легендата на Имцио Лейманоглу, който също дебютира на 16 години на голямо първенство при мъжете. И отново в Москва, какво съвпадение само. Бюлент Мимюнов виждам изгря тук на плазмата. Бюлент, думата е твоя. Добър ден от Червен бряг. Намираме се в едно малко китно градче в Северна България с население от около 15 000 жители, лежащо на река Искър. Той е пристан за един от най-големите ни таланти в спорта. В момента детето чудо на българските штанги, 16-годишния Карлос Насар, който, както и ти каза, е европейски вице-шампион в категория до 81 кг от европейското в Москва и неофициален световен рекордьор в изтласкването 210 изтласка преди няколко седмици. Здравей, Карлос! Сравнявате с Наим Сюлейманоглу, наричате феномен. Как приемаш всички тези сравнения, всички тези похвали и как се чувстваш в последните седмици, в които името ти става все по-популярно? Здравейте, ми доста радостно го приемам тези факти, нали, че така ме възприемат като тези велики хора. И се надявам да постигнем още много такива представления да направим на европейски, на световни, на олимпиади, дай Боже. Намираме се в Червен бряг, но ти тук всъщност израстваш. Роден си във Франция, в едно предградие на Париж. Разкажи малко повече за себе си, за семейството си, какви корени имаш. Еми, във Франция съм роден, не съм живял там дълго. Живял съм до 3 годишна възраст там. След това сме дошли в България, по-точно Червен бряг. Майка ми е българка, учила във Франция.
Баща ми е ливанец и там се срещнали с майка ми във Франция. Защо Карлос? На кого си кръстен? Никой не съм кръстен, просто на нашите е харесало това име. И тук си може би звездата на това градче, всеки те познава. Как те приеха след идването ти от Москва след този медал? Те дори преди медала имам доста силна подкрепа от този град, всички много ме уважават и съм благодарен на това. Каква е връзката с родителите ти? Какви съвети ти дават? Ти все още израстваш и като личност, не само като спортист. Скоро ще станеш на 17, но все още си в тинейджерска възраст. Поддържам връзка с родителите си, но аз не съм при тях постоянно. Аз, треньорите са ми, те ме възпитават, те всичко правят. Ти си ученик, 10-ти клас и завършваш скоро 10-ти клас. Как си с училището? Сигурно по физическо имаш шестица, по математика колко имаш? По математика трудно се справяме, но се справяме, по физическо съм отличник. И трудно е доста с тренировките да ги съчетаваме, но се справяме. Именно тук в Червен бряг започваш с вдигането на тежести. Разкажи ни за началото си. Какво беше то? Какво си спомниш от него? Началото си въобще не съм дошъл тук, нали. В залата отидох да търся един приятел, който ходеше често да тренира. Отивам, него го нямаше и, нали, с треньора ме заговори. Така лека по лека започнахме и до тук стигнахме сега. Преди европейското ти правиш нещо страхотно за твоите години. Тласкаш 210 кг, подобряваш световния рекорд, но това е на неофициално състезание. Можеш ли според теб да го направиш и на официално това постижение? Мога, дори ще мисля да го покажа скоро, че мога. И да мога да сме здрави и Господ сили да ни дава. Защо штанги? Много хора се питат. Това е спорт, в който се бори с невероятно тежки килограми. Допадаше ми от малък този спорт. Исках да съм, нали, както тези в клипчета, които съм гледал. Исках аз да бъда като тях и ето ме сега и тук. Добре, благодаря ти. След малко ще влезем и в залата, в която тренира Карло. Ще говорим с неговия личен треньор Илиян Илиев, но сега се връщаме отново към студиото. Илиян, е към теб. Гюлен, благодаря ти. Няма да те караме теб да вдигаш штанги. Наистина, Карлос Насар, едно страхотно момче, което ни донесе толкова много позитивни емоции и, разбира се, му благодарим за това. Сега, Андрей трябва да ни чува обратно в Русе, където е той с тримата ни златни медалисти от Еврошампионата, за да продължи интервюто си сега. Андрей, към теб. Здравейте отново от Русе. Разбира се, намираме се, както вече споменахме, ковашницата на таланти, залата, в която тренират всички момичета и момчета от тежкоатлетическия спортен клуб Русе. Наскоро той навърши 20 години. В момента е един от най-добрите, а дори най-добрия в страната. Какво стои за това, ще ни каже и Кристина Атанасова, която се занимава основно с по-малките спортисти тук. Успехите на клуба се дължат на това, че непрекъснато търсиме деца, които искат да се запалят по нашия спорт. Да успеем да ги привлечеме в залата и когато останат тук, да успеем да ги задържим, да им е интересно. Ние сме спорт, който е измерим и когато виждат, че постигат всяка една тежест, всеки един килограм по-нагоре, това означава, че стават и по-силни и така се запалват, искат да вдигнат колкото се може по-голяма тежест. И съответно, благодарение на това, постигат и успехите си. С какво правите този спорт атрактивен за децата? Има зали в училищата? Да, имаме в 3 училища училищни зали, където целта ни беше да сме по-близо до децата, за да не им се налага да сменават разстояние в града, където да могат след учебните занимания веднага да спортуват. Разбира се, по този начин помагаме и на родителите да не бъдат ангажирани с довеждането на децата в централната зала и да ги вземат. И им е по-удобно, им е по-интересно. Там залите също са абсолютно напълно оборудвани, както тази голямата основната зала. И прилагаме, разбира се, различни нови методи. Атрактивни. Благодаря ви. Сега се връщаме към тези млади спортисти. Споменахме за тях. Стилян Гроздев, пред него му предстои така да изчака, може би май месец, ако не се лъжа, трябва да стане окончателно ясно дали той ще вземе участие в Олимпийските игри в Токио. Чувстваш ли се готов? Да, чувствам се готов, но трябва да изчакаме май месец да мине последното световно първенство, което и за юноши. Там е последната квалификация и тогава вече се разбере кой на къде. При условие, че ти към момента си европейски шампион, гледаш ли конкуренцията? Разбира се, че гледам и следя конкуренцията. Това е важно за мен. С оглед на това, къде смяташ, че можеш да стигнеш в Токио?
Минимум медал. Минимум медал, това каза Стилян Гроздев. По две думички сега и от другите двама. Какви са очакванията ви за напред, Надежда? Тази година ми предстоят още две състезания и се надявам да се представя максимално добре и на двете. Добре, Ангел? Тази година имам предстоят две състезания. Мисля, че на първото сетон за юноша, ако участвам, злато и на сетон за мъже медал. Благодаря ви. Успех пожелаваме на всички тук от Русе. Това е за сега от тук, колеги. Връщаме се към вас. Андрей, благодаря ти. Успехи от нашия екип. Наистина беше много интересно това интервю, което направи. Сега продължаваме с Бюлент Пименов и Карлос Насар от Червен бряг. Бюлент, виждам, че вече е в залата. Към теб. Да, Илиана, в залата сме. В залата, в която прави Карлос първите си стъпки в штангите и до момента продължава да се подготвя тук. Карлос, спомняш ли си момента, в който влезе? На колко години беше? Спомням си. На 9 години бях и до мен седи човек, който ме научи да дигам оста. Да, тук е и твой личен треньор Илиян Илиев, който е до нас. Господин Илиев, как намерихте този самороден талант? И с какво Карлос е специален? Той си дойде сам. Според мен е специален не толкова физиката, колкото психиката му. Той е много последователен и много упорит. Много здрав психически, знае какво преследва и как да го преследва. По бъдеще му предвещавате вие? Ако Бог даде, сме здрави, ще стане олимпийски шампион в Париж. Той няма да може да участва в Токио, тъй като не е участвал на турнири в три поредни цикъла, но все пак, един така интересен въпрос, който ми се роди в главата, когато се подготвим за това интервю. Какво би направил той в Токио? На 17 години ще стане скоро? Какво бихте предрекли вие? Какво да предричам? Той ще стане олимпийски шампион. Ако... Още сега? Още сега, да. Той има на тренировка 75-210. Ще стане олимпийски. И съжалявам, защото по новите правилници не може да влезне там. Един по-общ въпрос. На какво отдавате бума на штангите в България в последната седмица, буквално, където сме една от суперсилите на Европа в този спорт? На правилната работа последните 2-3 години на федерация и на държава, защото държавата сега се тича, трябва да дава повече пари за спорт и да налива в спортните клубове, защото спорта се прави тук, спортните клубове. И верно, дигнаха субсидиите двойно и веднага има резултат. Лагери постоянно на националния отбор, работи са правилно и има успех. И ако се продължава, така ще има. Ако не... Сега към Карлос отново. Като ви гледам да вдигате тези нечовешки тежести, се чуя какво се храни един човек, който може така да се бори с гравитацията и тези килограми. Какво ядеш? Какво се храниш? Предимно месо се яде, но и разнообразно хранене като цяло. Не е само едно и също месо. Няма... Точно храна. Диета не спазваш ли? Не спазвам никаква диета. Като имам да свалям, поям по-малко, като имам да качвам, ям повече и така. Често супер талантливите спортисти, какъвто си и ти, с талант даден от някъде от Господ, може би, не са толкова работливи. Може би ги мрази понякога, не разкриват изцяло потенциала си. При теб как е? Отдаден си изцяло, фокусиран си изцяло или понякога искаш да се откажеш? По принцип, всеки един спортист, когато е във форма, е доста фокусиран, но всеки има слаби моменти, в които не е това, което е бил, когато е бил във форма. И тогава по-няма желание да тренираш, докато има падения някой път такива и ти е по-трудно ти е. Папата на българските штанги, Иван Абаджиев, казва, че застоят е смърт. Трябва винаги да се вдига повече, да се качват килограмите, да се експериментира в тренировъчния процес. Ти експериментираш ли с себе си, с килограмите, с които тренираш? Постоянно се експериментира, но някой път просто тялото ти е изморено и не става. Хиляди пъти да пробваш и трябва да се продължава, да не се отказваш точно в този период, защото всеки може да, ако постоянно е във форма всеки може да продължа точно за това и нашия спорт е труден заради хилядите контузии, заради тази причина за паденията. На спортни форуми двобоите се състоят от изтласкване и изхвърляне. На теб ти кое предпочиташ? Стана известен наскоро с това изтласкване 210 кг. Страхотно постижение. По принцип, ако
ме питат в кое да се състезавам, ще кажа изтласкане, защото ми е по-силно движение. Но и двете са супер трудни, на вече на по-голяма тежест и двете трябва да си много концентриран. И, но се справяме и с двете упражнения за сега. Сподели ни своята голяма мечта. Каква е тя? Моята голяма мечта във Франция да хванем златото. Последен въпрос те питам. Връщал ли се в Париж, след като си роден там, след раждането си, връщал ли се? Не съм, но мисля да се върнем за Олимпиадата. Точно така, пожелавам ти го, 24-ти да се върнеш и в България след това с златния медал. Е, виждате една вдъхновяваща история на супер талантлив млад спортист, който освен че постига успехи въпреки крехката си възраст, го прави, защитавайки цветовете на България. Иляна, към теб. Благодаря, детето чудо в вдигането на тежести. Карлос Насар, едно интервю на Бюлент Мюмюнов. А сега продължаваме с футболните теми. Днес футбол остана малко по-назад, но аз изех листата, смених ги с таблета, защото съм подготвил много интересни въпроси на менеджерът на професионалната футболна лига Атанас Карайванов. Здравейте, господин Карайванов, как сте? Привет. Добре. Заповядайте. Ще си говорим за формата на първенството, дали сегашния е подходящ или не, но първо да започнем от вчерашните мачове. Отново спорни ситуации, Лудогорец, Монтана и ЦСКА Арда. Очаквате ли с напредването на сезона напрежението да се покачи? Ето сега предстоят полуфинални битки и реванши за Купата на България. Напрежението вече се покачи, със сигурност. Април месец е изключително интензивен. Загубихме кръг в един уикенд по време на изборите. Програмата се сгъсти, да я наречем, и трябва да се изиграят 4 кръга до 26 април. А отборите за в полуфиналите на турнира за Купата на България играят още 2 пъти. Т.е. имат 6 мача в един кратък период от време. Знам, че са натоварени и това им дава от време на време основание, чувам, да изразяват някоя резерва по идея в програмата. Недоволство от програмите има във всяка една държава. Всеки клуб защитава своите интереси. А пък тези, които я правят, трябва да защитават общите интереси, да опитват да бъде справедливо. Снощи това, което стана за мен и в двата мача, да кажем, на Лудогорец и на ЦСКА, и двата мача минаха за тях с идея за реванша в сряда. И разбира се, се виждаше, че идват от една здрава битка пък от първата среща на стадион Българска армия. Тоест, далеч не показаха на 100% своите възможности. Пак се дискутират съдийските теми. Ако някой мисли, че и там ще има край да се свършат подобни дискусии, където има арбитриране, където има арбитраж, където има взимане на решение, има и субективен момент и винаги ще има недоволни. Аз мисля, че съдийствата с нощи в двата матча бяха на много добро ниво и няма основание нищо, че се получи така, че един отбор, в случая Лудогорец, спечели с ДУСПА, Арда изравни с ДУСПА на стадион Българска армия. За мен видяхме коректно съдийство и на двата стадиона и изненадващо, 93-та минута с нощи, за мен на 80% се реши титлата вече у нас. Добре, давайте сега да си поговорим за формата на първенството. Подходящ ли е този с плейофи, защото има много дискусии по тази тема? Пета година е този формат, пета поредна година, с 14 отбора, с редовен сезон от 26 кръга и плейофна система. Като последната година сега е променена, а пък миналата заради коронавируса беше редуцирана. За тези, които не са така по-дълбоко в материята, само да напомна, че става въпрос за това, че заради коронавируса кръговете, които бяха 36, според формата, откакто е прият преди 5 години, трябваше да бъдат намалени на 31. Изиграха се 5 вместо 10 срещи в плейофите, защото просто нямаше време заради стопирането на първенството миналата година, почти 3 месеца, заради настъпилата пандемия. Това първенство също е редуцирано, защото стартира пък един месец по-късно, през август. Пак по ясни причини. И се виждаше още тогава, че няма да има дати да се изиграят 36 кръга. По-различното в това първенство, и още не сме го видяли, ще го видим за първи път, е системата в втората осмица, където отборите пак са разделени на два групи, на две групи по 4, но този път не разбъркано, както беше системата наложена от началото, а първата четвърка след седмо място и втората четвърка на, да я наречем, на изпадащите. И изпадащите бяха увеличени на два отбора и един ще играе плейоф. Много успорвано, много тежко. Почти няма празен матч. Това е истината, което дава в формата в момента.
Отборите в първата щит трябва да завършат отново с 31 кръга, а тези във втората щит с 32. Като ще изиграят 6 мача, 3 пъти в своите трима съперници в групата по разменено гостуване. Какъв ефект ще даде тази система, ще разберем на 24 май, когато ще приключи преди последните плейофи. Ще се запази ли този формат на първенството и през следващия сезон? Знам, че направихте една анкета сред отборите и техните мнения са разнопосочни. Ще се съобразите ли с тях? Ще вземете ли под предвид тази анкета? За мен е под внимание. Първо, самия факт, че анкетата е поискана от Лигата, от Българския футболен съюз, е сериозен аргумент. Общо взето всички допитвания, които сме правили по-интензивно и миналата година по време на пандемията, налагаше се на няколко пъти и сега са поискане на футболната централа. Какво точно имат предвид, за да се запитат отборите два месеца преди края на първенството, което протича по определена наредба, дали биха желали да се възстанови формата с 16 отбора? Мисля, че БФС трябва да притежава този точен отговор. Защо искат тази анкета? Защо искат да направим това допитване? Иначе, според мен трябва да бъде зачитано с пълно основание гласа на всички отбори. Има разделение, вижда се от резултатите, които се получиха, но от опита, който придобивам, особено с не само заради лигата и с правенето на програмата от 1 ноември 2012 година до сега, трудно е някой да каже кой е най-справедливия формат, най-интересния, най-добрия и всяка една система има предимствени недостатъци. Добре, ние ще опитаме да дадем всички гледни точки. Един от застъпниците на тезата, че трябва да има първенство с 16 отбора, два полусезона с по 15 мача, общо 30, без плейофи, е президентът на Славия, Венцеслав Стефанов. Какво ни каза той? Вижте. По принцип, понеже страшно много се говори, много се шуми, този договор беше за 5 години, 5 години изтекоха. Винаги, вие сте доста млад, но до сега отборите в България са били 16, винаги. И според мен по-добрият вариант е да бъдат 16 отбора. Не за нещо друго, защото тези матчове и този начин на първенството с есения полусезон си играе едно завъртане, половината от другите, после друга половина, после някакви плейофи. Всичкото това, което се говори за чернотото, това са пълни глупости, не за нещо друго, защото и сега в момента четвъртия, пети и шестия за какво играят? Или пети и шестия в първата шестица, във втората осмица, седми, осми и деветия за какво играят? И десетия даже. И те за нищо не играят. Ако някой иска да прави чернотото, сигурно може да си го прави. При 16 отбора нещата винаги са били по-справедливи в нашето първенство. Затова се направи това допитване. Повече от 2/3 казва, че иска да бъдат 16 отбора. Ето виждате сега, примерно за 6 дни трябва да играем 3 мача. Това е неудобното, защото не може да се разпределят правилно есения полусезон играеш по един мач в седмицата, пролета играеш по 3. Има ваши колеги или по-скоро противници на тази теза за сменянето на формата, които твърдят, че би последвала и санкция от УЕФА. Това възможно ли е? Миналата година Турция и Югославия как го направиха? Защо няма санкции? Това са глупости. Когато се взе това решение да бъдат с тези плейофи, пак така се събра изпълкома, взе се решение и с това приключиха. Сега какъв е проблема? Аз още преди 5 години бях против тези плейофи, защото това за мен е... А защо тогава според вас тогава се стигна до това решение? Защото имаше такива хора в футболния съюз и в изпълкома, които взимаха такива решения. Павел Колев и неговите измишлятини. Той беше агитатора, той даде 100 000 лева на някаква фирма да ни въведат този формат.
А кога би могло да се вземе такова решение, съответно и да влезе в сила за нов рестарт на формата на първенство? Може да стане и от есента, може да стане и от другата година, когато реши футболния съюз. Левски и ЦСКА са за запазване на настоящия формат, подкрепени от Локомотив Пловдив и ЦСКА 1948. Някои тимове запазиха неутралитет. Разбира се, ще покажем позицията на Павел Колев, който изтъква две основни точки. Според него този формат трябва да се запази. Първа точка, така се отлага развръзката в борбата за ключовите позиции в класирането. И втора, увеличава се коефициента на тежест на всеки матч от първенството спрямо крайното класиране. С други думи, няма да има условия за уговаряне на мачове, колкото и грозно да звучи. Темата с уговаряне на мачове не трябва да бъде толкова лесно за стъпване в подобни дискусии, защото ги прави самите дискусии несериозни. Не подобно нещо трябва да е мотива, когато се избира формат на първенство. Трябва да бъдат взети мненията на всички, както ги наричат в UEFA stakeholders или всички замесени страни, включително тези, които по една или друга причина дават пари или инвестират и като спонсор, и като рекламодатели, разбира се, и като телевизионно излъчване. Мнението на отборите е приоритетно, със сигурност, както и това на тези, които носят отговорност за футболния съюз и в лигата в един такъв момент. Това, което трябва да отбележим, е, че историята с плейофната система важи с пълни сили тогава, когато имаме намален брой отбори в дадена лига. Тоест те са 10, 12 или 14. Поради простата причина, че ако те направят едно завъртване на системата размер на гостуване, кръговете са 22, 26 примерно при 14 отбора и прекалено малко за програмата. Откакто направихме така, че сезона стартира през юли, дори в средата на юли и продължава до средата на декември. Спомнят се, преди години футбол в България стартираше в началото на август. Идеята беше да се съкрати зимната пауза, затова се играе на средата на ноември и се почва почти в средата на февруари, за да съкратим и това, да не почиват 3 месеца. Изиграването на около 34-6 кръга до 38 е абсолютно задължително, за да се уплътни програмата. Това ми е мнението и на тази база трябва да се търси начина, по който да бъде избран новия формат. Кога искаме да започнем първенството, кога да свършим, колко месеца да играем и колко месеца искаме да почиваме. Ако искаме да почиваме 5 месеца, може да ги направим и 22 кръга. Да, някои казват, че само с тези 30 кръга при смяна на формата няма да са достатъчни мачовете на фона на това, което се случва в европейските първенства. Също се твърди, че без плейофи някои тимове на практика няма да играят за нищо. Там идва и въпроса за фейрплея, което коментирахме с вас. Но ако трябва процентно да кажете на къде клонят везните, сегашния формат или този с 16 отбора за следващия сезон, процентно отношение, горе-долу? Процентно е то. Имаш предвид везните в самото гласуване или везните за накъде, реализация? За реализация. Накъде клонят? Една работа е сериозна, когато не се шуми около нея. Мисля, че тук много се шуми. Отговорихте на въпроса. Добре. Георги Иванов сега ще покажем. Той също е застъпник на тезата, че трябва да има плейофи в първенството, защото така се запазва интригата. Фейерплея също. Съгласен ли сте с това, когато има плейофи, става дума, че фейерплея се запазва? Плейофите са задължителни при по-малък брой отбори, 12, 14, 10, за уплътняване на програмата. Дали ще увеличат интригата, дали ще има и там безсмислени мачове, както до сега в системата в долните две четворки имахме доста безсмислени мачове, които се изиграха, е въпрос на самото класиране. Но и това е другото, на което прекалено много обръщаме внимание. И във Франция, и в Испания, и в Италия, и в Англия могат да погледнат всички хора класирането, което отборът са 18 или 20, има достатъчно наброй безсмислени мачове. Или такива, които, как да кажем, нямат емоционален заряд, че нещо се решава на всяка цена. Във всички класирани, ако погледнеш, ще видят, че има по един-два отбора, които са изпаднали още от преди няколко седмици. Те са ясни. Така че не трябва да бъде единствения също и критерий да се запази на всяка цена някаква интрига до края на първенството, защото това е субективен момент. Да вземем само у нас. За 10 години отгоре става 9 пъти, сега евентуално 10-ти шампион по различни начини. Имаше ситуация, която изоставаше от ЦСКА
и навакса. Имаше случаи, когато имаше достатъчно голяма предина в редовния сезон. Това е субективно, никой не може да каже. Според мен никой не може да каже колко интересни ще бъдат и самите плейофи. Ако отборите са просто разделени от точките и трябва да изиграят още 10 мача, ей така. Но ако, пак казвам, ако сме с 10, 12 или 14 отбора, не може без плейофи. Ще играем някакво мини първенство, най-малкото в Европа. Най-краткото. Добре, знам, че сте човек с мнение. Искам да коментирам една друга тема за налагането на български футболисти в клубовете, защото много се дискутира и тя. Ето на мача ЦСКА Лудогорец, първия полуфинал за купата, 22-ма започнах, имаше само един българин, Иван Турицов, сред стартовите 11 торки. Това е работа на клубовете, знам, но трябва ли някаква програма да се изработи? Имаше преди време така подобен опит, той май не получи в последствие. Ясен Петров каза голям бисер, че четирима треньори са наблюдавали един българин, нали, на стадиона. Наистина хубава находка, поздравявам го. Никакво изкуствено правило според мене, както и да се въведе, не може да принуди отборите да използват български футболисти. Български футболисти трябва да си стигнат до титулярните места по заслуги. И ако те стават за това да заместят някой скъпо или не скъпо платен чужденец, аз не вярвам собственик или треньор да не се възползва от техните услуги. Много е трудно, опитвано е много през годините, точно както го спомена, и с какви ли не варианти да се въведе изкуствено. Толкова годишни, толкова минути на терена, почнахме да ставаме за смях, като правиха смени в движение. Да, някои клубове избягваха това правило. Мястото за обиграване на по-младите футболисти, по примера на отборите на Лудогорец 2 и 3, са за мен втора и трета лига. Ето, само да вземем, отварям само скоба с така наречената втора лига и увеличаването на отборите в нея преди 2 години, не е аргументирано и изкуствено, на 18 отбора. Първата година играха 17, тази година завършиха, в момента са 15, ако завършат и ще завършат сигурно и 15-те. Тоест едно необмислено увеличаване, абсолютно неаргументирано, доведе до сривове в втората лига, която може да изглежда според мен също далеч по-сериозно, тъй като има там. Ние не случайно сме стигнали да излъчваме по 3 мача на живо, осигурили сме излъчваме по 3 мача на живо от втората лига. Когато направихме фирмата, излъчвахме 3 мача на живо от първа лига. Сега от години се излъчват всичките мачове от ФБТ лига и в момента вече се стигна до 3 мача от втора лига. Обаче трябва да има продукт. Ако няма продукт, довиждане. Добре, останаха два въпроса, които да ви задам накратко. Един зрителски такъв. Хората искат вече да ходят по стадионите. Има ли възможност да се направи някаква среща, професионалната футболна лига, футболния съюз, държавата и да се допуснат фенове по стадионите с оглед постепенното разхлабване на мерките? Все повече зрители ни питат. Дължен съм да ви задам този въпрос. При всяко положение, според мен, като се поуспокоят нещата сега след изборно, колко ли време ще отнеме, не знам, е добре да се дискутира този въпрос, но аз ми харесва варианта, който предложиха англичаните, където беше много по-затворено обществото с сериозен локдаун и така нататък. Те обявиха сами във времето дати, когато от тази дата толкова хора, от тази дата толкова хора. Но бих призвал хората да бъдат още малко, според мен, търпеливи, защото това заболяване не е шега работа и в момента болници са препълнени. И това, че у нас в България, за разлика от цяла Европа, си изкарахме пандемията хахо-хихи, не значи, че това са реалностите. Но естествено, че хората трябва да се върнат по стадионите, но тогава, когато обществото е готово за това и когато здравната система е дала разрешение, а не е така просто, защото искам да отида на матч. Да, и накрая, какво очаквате да се случи на извънредния конгрес, който предстои? Ще има ли такъв, защото има и такива мнения, че въпреки, че има официална дата? Да, има дата насочена. Към момента и ето ще отворя една тема съвсем накратко, която мога да се спеста, но просто ще кажа какво мисля. Това ми е съвсем аргументирано. Абсолютно излишен извънреден конгрес. Имаше смисъл от извънреден конгрес веднага след оставката на Бой Михайлов.
преди година и половина вече, но пак заради пандемията насрочваните конгреси се отлагаха. Сега този конгрес е, примерно, ако е на 25 юни, ще бъде няколко месеца преди изтичането на мандата на това ръководство. Просто няма никакъв смисъл. Отваря се една дискусия, виждате, дали да бъде редовен, дали да бъде извънреден. Тоест, ако е извънреден, както се насрочва, избраното ръководство ще бъде за няколко месеца. Да, така е. И въобще не говоря за харченето на пари. Като чуя, че някой иска да спести пари, аз не ги обичам тези работи. Не говоря за конгрес или за избори. Не е въпросът в парите. Въпросът, че е изключително безсмислено. Аз съм работил с това ръководство на футболния съюз тук вече почти десетилетия, във фирмата 9 години. Ако мисля, че така с лека ръка ще намерят някакви гении, които ще ги заменят и така нататък. Освен това, аз, примерно, по-опитни хора в футбола от Мишо Касалов и от Бой Михайлов, не знам, ако някой смята, че има повече опит от тях и повече международни контакти, да излезе, да каже, ще опитам да го разбера. Така че за мен конгресът в този вид е безсмислен. Сега по-добре да се изчака до края на мандата. Добре, много ви благодаря за това гостуване. Изчакайте само да видите какво сме подготвили в социалните мрежи. Предполагам, ще ви бъде интересно. Атанас Карайванов, мениджър на професионалната футболна лига с много интересни теми. А сега Нора, знам, че ни е подготвила също такива. Нора, здравей. Футболни Димитър Бербатов, теми. Знам. Отдавайте си. Точно така. Стартираме с това. Здравей. Днес в началото на рубриката ще покажем Димитър Бербатов, който през тази седмица отдели специално внимание на Мейсън Гринвуд и Джеси Лингард. Всъщност, доста футболисти от Манчестър Юнайтед вече прилагат така наречения Берба Спин. И той просто изключително много им се радва, подкрепя ги и ги окуражава в този пост да продължават в същия дух и да се раздават по този начин на терен. И ние продължаваме на футболна тема с нападателя на Барселона Антуан Гризман, който през изминалата седмица стана баща за трети път. По-интересното обаче е, че и трите му деца са родени на една и съща дата, 8 април. Браво, браво. Сега аз се опитах да разбера дали това е случайност или така е планирано, но все още нямам отговор на този въпрос. И едно страхотно футболно семейство ще видим и сега, това на Роберт Левандовски, който поздрави почитателите си за настъпилия през миналата неделя католически Великден. След това обаче загадна, че съвсем скоро ще се завръща към тренировките в Байер Мюнхен. Знаем, че той получи контузия по време на матча на националния отбор на Полша срещу Андора. И за жалост тази седмица също ще изпусне реванша с ПСЖ във вторник. И сега към две от звездите на ПСЖ. Това са Неймар и Мбапе. Просто искам да се насладиш на този пранк. Гледам внимателно. Искам да ти кажа, че ако Илия в момента не ни гледа, другата седмица можем да му спретнем една шегичка. Ще го изпробваме, добре. Завършваме футболната част от нашата рубрика с Златан Ибрахимович, който пробуди интереса на своите фенове с тази картинка. Антивирус е неговият герой в първата филмова продукция, в която той ще участва, на Астерикс и Обеликс. Тя ще излезе през следващата година по кината и всички негови фенове така и очакват с нетърпение. Преминаваме набързо към Ивет Лалова в края на нашата рубрика. Няма как да ни обърнем внимание. Тя ни е любимка на целия екип. Колио, да, явно чакат с огромно нетърпение игрите в Токио, Олимпиадата през това лято, тъй като нейният съпруг споделя тези снимки. Това ще бъде тяхното 10-то общо юбилейно участие в най-големия спортен форум. Като Симоне казва, в край усърдният труд се отплаща, останете отдадени, бъдете упорити. Добре, Норче, много ти благодаря. Беше наистина изключително интересно, стегнато, хубаво, браво на теб. Сега обаче продължаваме още по тези теми, свързани с олимпийската вълна. Там сме. Как Япония се готви за игрите в Токио, как се справя с пандемията и какво можем да очакваме от домакините. Информация от кухнята получаваме от треньора, не на кой да е, а на националния отбор на Япония в спортната стрелба, дисциплините с пистолет, Емил Душанов. Едно добре познато име, бивш треньор на Мария Гроздева, ако някой от вас са забравили. При завръщането му в България с него разговаря Цветия Брашева. Гледайте внимателно. Разбира се, започваме разговора си с Емил Душанов с въпроса ще има ли олимпийски игри в Токио това лято? Разбира се, ще има олимпийски игри. Те са много така, как да кажа, те са готови и от сърце желая да проведат тези игри. Разбира се, че бяха малко огорчени, разочаровани с тази пандемия за отлагането с една година, но наистина в момента всички работят в посока да направят едни прекрасни игри. За съжаление няма да могат да има чужда публика, само тяхна, но
Те са една прекрасна публика, те аплодират абсолютно всички красиви неща, така че света няма да чувства нуждата, няма да чувства дискриминация, искам да кажа, че няма да има тяхна публика. А как самите японци се справят с пандемията? 3 месеца аз хванах точно извънредното положение, което е, и локдауна, който беше. Всички 128 милиона бяха с маски. От децата до възрастните. По улиците нямаше, странични улици, когато няма много движение, никой не си позволяваше да свали маската. И това ги спасява за мен. Това е дезинфекцията на всяко място, където влизат и излизат, и има дезинфектанти, и маските. Може би и спъцтях, шегувам се, не спъцтях, но това ги спасява. И мисля, че точно това липсва на България. Как върви вакцинацията в Япония и какво се предвижда като превенция за игрите? Обещава, че всички, които са ангажирани в Олимпиадата, доброволци, всички, които са наистина впрегнати в тази посока, ще бъдат вакцинирани. Те взимат всякакви мерки, имат специална технология, която изчиства въздуха в залите, която не е само ултравиолето влечи, но съвсем нови технологии. Сега са много оптимисти, като видяха, че пандемията овладяват заразените случаи. Паднаха в Токио 14 милиона, когато пристигна бяха 1200 човека заразени. Това за тях беше голям проблем. За ден? За ден. Сега, преди да тръгна, бяха 180 човека за ден. На 14 милионен град? 14 милионен град. Сред българските спортисти, които имат квота за Токио, е и Мария Гроздева. Двукратна олимпийска шампионка, бивша възпитаничка на Емил Душанов. Сега Мария е на прага да стане първият български спортист с 7-мо участие на олимпийски игри. Тя е голям боец. Тя може да се адаптира и да се мотивира, така че очаквам да направи, да влезе в финал най-малкото. Аз си го пожелавам. Разбира се, че ще пожелавам и медал, но нека първо да влезе в финала, защото нашето състезание протича в 2 етапа. Квалификация и финал. Финалът, когато влезеш, там вече е ново състезание. Продължаваме с силните ни спортисти. Днес в зала на славата по БНТ 3 ще ви срещнем с Евгения Раданова, най-успешната ни състезателка в шорттрека, носителка на 3 олимпийски медала и единственият български спортист, участвал и на зимни, и на летни олимпийски игри. Вижте кратък отказ. Точно 3 месеца преди самите олимпийски игри в Солт Лейк Сити аз имах сериозна травма. Моя съотборничка падна на тренировката и ми поряза лицето. Тази травма не беше физически болезнена, но беше много болезнена чисто психологически. След инцидента веднага имах желание да не продължавам повече напред. Отне ми известно време да разбера, че въпреки всичко толкова години съм полагала страхотен труд. Може би е по-добре да опитам още един път. Winner of the bronze medal, representing Bulgaria, Evgenia Radanova. След като спечелих първия медал, толкова бях щастлива, толкова много се радвах, че имах чувството, че съм спечелила златния медал. И по някакъв начин смятам, че това за мен е бил моя златен медал, тъй като съм преодоляла себе си основно, страховете си. Излязла съм на най-големия спортен форум и съм завоила бронзов медал. Много бях щастлива. Спомням си в същата вечер и Ирина Николчина завоюва нейния бронзов медал. Много емоционално. Зала на славата, 18.30, БНТ 3. Евгения Раданова, не пропускайте това предаване. Уважаеми зрители, помните ли през колко градове преминахме днес? Бяхме в Русе, в Червен бряг, стана въпрос за Париж. Сега ще се отправим към Варна. Там трябва да ни чака пловецът Антон Иванов, който наистина прави страхотни неща и ние очакваме от него блестящо представяне на Олимпийските игри. Антон, надявам се, се чуваме. Здравей, как си на българска земя? Как се чувстваш? Здравейте, чувствам се супер, на басейна се чувствам още по-добре. Всичко върви добре и се надявам да сме готови за европейското и след това за Олимпиадата. Предизвика фурор с подобрения рекорд на Майкъл Фелпс. Знаем какво направи на националния шампионат на американските университети. Разкажи малко повече за това, как го подобри, как го направи. Ами с много труд. Това ми беше първата година, в която така... Може би привикнах към американската програма за трениране и резултатите последваха веднага. Целта ми още след
нашия си шампионат на 12-та университета на конференцията беше да подобря това време на Майкъл Фелпс и успях да сваля още половин секунда за тези 3 седмици. Така че мисля, че имам още какво да подобрявам, даже още много неща. Така че следващата цел е да се слезе под една 39. Само спомена, че първите ти 2 години в Съединените щати не бяха толкова успешни. Какво се промени сега? Ами, може би моето отношение към плуването и как протичаха тренировките, как се раздаваха с тренировките, може би обичта ми към плуването се завърна тази година. Със сигурност има нещо променено и се чувствам много по-добре в басейна всеки изминал ден. Предимство ли е за теб това, че олимпийските игри бяха отменени с 1 година? Абсолютно, да. Мисля, че миналата година нямаше да се представя толкова добре, колкото ще се представя тази година на олимпиадата. Каква ще е целта ти там? Минава ли ти през главата думата медал? Абсолютно, да. Аз винаги отивам за победа, за медал, за най-добро време, за рекорди. Така че медал е моята най-голяма мечта за тази година, но целта за тази година е финал. За медал вече може да се целим 2024-та, но ако дойде тази година, няма да се сърдя въобще. На какви състезания ще участваш до Олимпийските игри? Разкажи малко по-подробно. Ти споменава в началото, но по-подробно. Ами, единственото състезание преди Олимпийските игри ще е Европейското първенство в Будапеща, което е края на май месец. Там ще участваме най-вероятно и на една щафета с момчетата, се опитаме да класираме смесена щафета за Олимпиадата. Отдавна не сме имали такава на Олимпиадата, така че мисля, че сега имаме шанс. Знаеш ли една много любопитна статистика, че тримата пловци, които ще участвате на Олимпийските игри, сте най-младия състав на България в исторически план? Знаеш ли тази статистика? За първи път я чувам, но това нещо много ме радва и мисля, че може да добавим още 2-3 човека, които са до 21 години в олимпийския състав за плуването, така че може да станем още по-млад отбор. Допинг темата е много широко застъпена. Смяташ ли, че могат да се постигат високи спортни резултати в плуването без употреба на забранени стимуланти? Неприятна е темата, но... Ами, мисля, че могат. Мисля, че могат. Имаме много примери в българското плуване за постигане на резултати без допинг, така че аз съм един от тях. Никога аз дори възстановяване съм спрял да пия от доста време, така че мисля, че тренировките са достатъчни и няма нужда от някакви странични неща, за да ти помагат. Да продължим по тази тема. Беше страничен наблюдател на големия допинг скандал, който се разрази. Как ти повлия на теб лично? На мен не ми повлия по никакъв начин. Аз бях толкова далеч от допинг скандала и въобще не бях тук, когато се случи, така че на мен няма как да ми повлияе. Въпросът е да не повлия на момчета, които бяха тук и продължават подготовката си за Европейското и за Олимпиадата, за Световното юноши, за Европейското юноши. Дано не им влезе на тях в главите това и да им попречи. Как върви работата с твоя баща? Знаем, че ти е треньор, завърна се във Варна. Ами, работа с баща ми върви добре. Той работи с мен цял живот. Той ме познава най-добре в басейна, така че за мен той е най-добрият треньор за мен, който може да имам. Той е мотивиран най-много, така че и се разбира много добре с треньора ми в Америка, което подпомага доста нещата. Сега като те гледам така на близкия план, ми изглеждаш доста заякнал. Работиш ли сериозно във фитнеса? Ами, през тази година работихме доста сериозно в фитнеса в университета, но сега треньора ми работим само с медицинска топка, лицеви, общо взето с моята си тежест, така че ще спрем с фитнеса заради големия басейн, понеже за него трябва да съм по-функционален, не толкова силен, но със сигурност съм заякнал през последната година. Преди 2 дни беше поканен такъв тест за допинг проба да дадеш. Разкажи малко повече за това нещо. Ами, какво мога да разкажа? Имах, местоположението ми беше в София сутринта, аз не бях в София, бях в Варна, след което имах уж пропусната, едва ли не, че се крия от допинг проба, след което си смених местоположението за тук и дойдоха тук на същия ден, но въпреки това имам пропусната проба, в което няма много логика, но аз не се крия и дадох допинг тест на същия ден, на който дойдоха, така че
Аз нямам от какво да се крия и мога да ми взема допинг проба всеки ден, но тези удари под кръста за пропуснати проби са доста неприятни, но тук нататък ще гледам да няма такива пропуски и всичко да върви наред. Добре, а по какъв начин ти повлия пандемията? Ами, повлия ми по много добър начин. Можех да поработя върху детайли и върху тялото ми по начин, по който не съм работил преди, когато всеки ден съм бил на басейна. Мисля, че пандемията помогна доста на всички спортисти, за да си върнат желанието за тренировки, да са малко извън любимите си спортове, да починат физически и психически от тях. Така че, мисля, че пандемията беше едно добро нещо за спорта. На какво постижение ще бъде доволен Антон Иванов на Олимпийските игри? Ще съм доволен на плуване под 1.54. Какво искаш да пожелаш на всичките ни участници на Олимпийските игри и в другите спортове? Накратко. Пожелавам им да са здрави, без контузии, подготовката им да върви добре. Мисля, че може да имаме една много силна олимпиада в абсолютно всички спортове. Добре, много ти благодаря за това включване. Желая ти успех от все сърце. Антон Иванов с специално интервю за предаването Арена Спорт. Уважаеми зрители, Арена Спорт приключи. Разделяме се с пожелания за приятен ден. Следващия уикенд тук до мен ще бъде Илия, за да коментираме всички актуални теми. Сега е време да си кажем довиждане. Още теми в нашата Facebook страница. Довиждане и до нови срещи.